И здравейте хора, аз съм Анди и ще правя ново клипче. Както ви бях обещал вчера, клипчето ще бъде опити с ацетон. Само че получих малък подарък, един термос с течен азот и за това, понеже той ще се изпари бързо, клипчето ще бъде свързано с опити с течен азот и как да щупиме цвете и гума. Така. Ето го течния азот. И първо в тази чашка ще сипа малко от него. Както виждаме, той ври. И за да го направим по-яко, ще му добавим топла вода. Надявам се да ви хареса всичко. И така. Това беше опит номер 1. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре. И така. Ако сипа малко течен азот върху ръката. Окей. Това вече не е течен азот, е само вода. А вътре се образува лед. Затова, ако искате лед, може да си направите много бързо с течен азот. И така, следващия опит става по-интересен. Взимаме едно цвете и го потапяме в течния азот. Само че дръжката е много къса, затова ще го хвана с пинцета и ще го потупа. Така, ще изчакаме малко, за да замръзне напълно. Ей, то се изчупи докато излезе, ама нищо. Чакай така. И така се чупи цвете. Само да си открия салфетката, за да го забравя. И така. Следващото, което ще чупиме е Харибо. И така. Отново взимаме едно Харибо. Слагаме го на пинцетата. И го потапаме вътре. Не се вижда как изглежда отвътре, но мога да ви кажа, че течният азот почти свърши. И така. Добре, надявам се да се видя как се чупи, защото беше много яко. И затова ще го повторя. Мале, полях течен азот навсякъде. Колко е яко само да си играеш с течен азот. И затова искам да ви кажа, когато правите опити с течен азот, моля носете предпазни очила, защото ако такова влезе в окото ви, ще стане лошо. Така. Течният азот, ако се полее на ръката и се мести насам натам, няма да ви изгори. Но ако го задържите по-дълго време върху вас, ще ви изгори ръката. Гледайте внимателно. Вау! Да чупиш неща с течен азот е страхотно. Така, сега ще вземем едно жълтурче. Да намалявам това. Така. И той ще е следващия кандидат за чупене. Не се вижда отвътре как изглежда. Но щупихме жълтурче. Това е страхотно. И така, вече щупихме няколко неща. И затова ми е интересно какво друго мога да направя с този течен азот. И така.
гърлото му е много малко, за съжаление, и няма как да сложа балон вътре. Но предполагам, че ръкавицата ще се побере и ще се опитам да втечна въздуха, който е вътре. Не, успях само да щупа ръкавицата. Супер. Имаме една щупена ръкавица. Да, щупих ръкавица от латекс. Това, колкото и странно да звучи, е така. Аз предлагам... Трябва да измисля още нещо, което можем да направим с този течен азот. И така, сега отново ще се опитам да втечна азота. Кислорода в въздуха. Сипвам от течния азот тук, той започна да ври. И потапям балона вътре. Балона стана на камък. И балона го щупихме. Ще върна бързо азота там, откъдето го взех, за да не го пилея, защото ми е малко. И така щупихме балон. Браво на нас! Ще щупа отново едно цвете. И така. Надявам се клипчето да ви е харесало, защото мисля, че е към края си. И да, това е края на клипчето. Полях се с течен азот. Надявам се клипчето да ви е харесало. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре за течния азот. Студено е и е готино. Благодаря ви за коментарите и за идеите какво да правя, какви опити да правя. Ще ги направя най-скоро време. И това ми замръзна. И благодаря ви и до скоро.